От началото на военния конфликт, Каритас е една от организациите, които работят на терен и помагат на украински граждани, избягали от ужасите на войната. Предоставена им е храна и хуманитарна помощ, осигурен им е достъп до здравни грижи, оказана им е подкрепа за настаняване и социална защита. Каритас Русе беше една от първите организации в България, които успяха да съберат своята енергия, да консолидират своите сили и тук в Русе да отвори първия хуманитарен център за подкрепа на украинските бежанци. Няколко месеца по-късно Каритас Русе отвори своя офис в Варна. По този начин ние помогнахме на повече от 4000 бежанци от войната в Украина на територията на Северна България. Не само в Русе, не само в Варна, но и на места като държавната база в Рибарица, украински бежанци настанени в Свищов, в Белене и на други места в Северна България. Това се случва, защото ние сме част от мрежата на Каритас България, която пък от своя страна успя да подкрепи повече от 20 000 бежанци до сега. Помощта, която Каритас оказваше, беше свързана с парично подпомагане, подпомагане за настаняване, подпомагане на майки с определени парични средства, социални активности, социална медиация, занимания с деца. Все дейности, които бяха свързани с това да се помогне на хората, които са напуснали своите домове, които са напуснали своята родина, да намерят по-лесно своя нов път в живота, да се справят по-лесно с травмите от това невероятно нещастие. През тази година от Карита започва да предоставят на бежанците от Украина и услуги, свързани с трудова заетост.